Дами и господа, тържеството ни е официално открито от мое име, от името на принцовете, Самети Али, техните родители, от името на музикалния състав, видеооператори и всички колеги, замесени в организацията. Изказвам безкрайни благодарности, че сте тук при нас, че уважихте поканата и ви пожелавам едно страхотно парти, изпълнено с много усмивки, красиви емоции и, разбира се, не по-малко танци. Не по-малко танци. Нали? Благодаря ви! Dankeschön. Сега ще се погрижим и за този момент. Уважаеми дами и господа, програмата ни е изключително цветна и вълнуваща. Има много неща се случват, има много изненади. Абсолютни изненади, за които знаят хората, само те, които те ги организират. И разбира се, аз по изключение, защото трябваше някой да се погрижи за това те да се случат в точното време и на точното място. Сега ще помоля колегите тук, заедно с господин Душков, да придадем един такъв балкански дух тук, докато текат последни приготовления за посрещането на днешните ни принцове. Октай ТВ. Най-големите. Да си.
Така. Преди официалното посрещане тук при нас посрещаме едни красиви младежи, които имат какво да покажат на всички. Аплодисменти, уважаеми дами и господа! Сега отново отправям молба към вас. Нека всеки се погрижи за децата. Нека да отвориме пътеката. Тук на дансинга да не бягат дечица, за да могат да заснемем красиви кадри за днешните ни домакини. Çocuklarımıza sahip çıkalım lütfen. Така, уважаеми родители, Емра, Мира, уважаеми гости, най-очакваният момент настъпи, а именно моментът за тържественото посрещане. Тук при нас посрещаме звездите на вечерта, но този път нещата ще бъдат различни. Те ще бъдат придружени не от своите родители, а от хората, чието имена носят. Единият носи името на своя чичо, братът на Емра, а другият е кръстен в чест на своя войчо, братът на Мира. Погледнете, уважаеми дами и господа, към входа. Тази вечер това не е просто вход, а хоризонт. Хоризонт, от който през вълните на времето пристига не просто красив кораб, а символ на плаването от света на детството към пристанището на традицията и мъжеството. А ние тук сме брегът, където те ще акостират. Брегът, който ги посреща с възторг и благословия. Това не е просто ритуал. Това е завет между две поколения. Протегната ръка между миналото и бъдещето. Вашите аплодисменти за принц Самет и принц Али.
Много шум за Самет и Али. Alkışlar alalım sayın bayanlar ve baylar. Sağ olun, благодарим. Добре дошли, казваме на нашите принцове Самет и Али. Уважаеми родители, може да помолим вас тук да заповядате тук при нас на дансинга, с което пристъпваме към следващия специален момент. Както вече споменах в откриването, поради здравословни причини нашия брат Юнал не успя да се присъедини към нас, но когато душата и сърцето са с нас, разстоянието няма никакво значение. Юнал пожела въпреки всичко да поздрави семейството и всички присъстващи по единствения начин, по който най-добре го прави, а именно с духът и гласът му. Пожелаваме му отново бързо оздравяване, час по-скоро да се завърне там, където е неговото място, именно на сцената. Уважаемо семейство, нека следващият поздрав бъде много специално от Юнал за вас. Не ни трябва пустите пари, живота нас ми подари. Най-красивите деца, на мама и на тази гордостта. Не ни трябва пустите пари, живота нас ми подари. Най-красивите деца, на мама и на тази гордостта. Вие сте живота ни, сърцето на мама, душата на тати, с вас сме завинаги. Самечо и Али. Вие сте живота ни, сърцето на мама, душата на тати, с вас сме завинаги. Не ни трябва пустите пари, живота вас ми подари. Най-красивите деца, на мама и на тати гордостта. Не ни трябва пустите пари, живота вас ми подари. Най-красивите деца, на мама и на тати гордостта. Самечо и Али. Вие сте живота ни, сърцето на мама, душата на тати, с вас сме завинаги. Самечо и Али. Вие сте живота ни, сърцето на мама, душата на тати, с вас сме завинаги. Я ле-ле-ле-ле, амамо, амамо, келена ойнанине, келена ватърнине, аман, аман, амамо, амамо. Имам най-красивото семейство, те са ми най-голямото богатство. Завинаги ще ви пазя, обещавам аз до края. Децата ми, обичам ги, ще бачкам за тях завинаги. Децата ми,
Аличко, ах бе, Аличко. На мама и на тати ти си всичко. На мама и на тати ти си всичко. Ах, Аличко, ах бе, Аличко. На мама и на тати ти си всичко. Ах, Самечо, ах, Самечо. На мама и на тати ти си всичко. Ах, Аличко, ах бе, Аличко. На мама и на тати ти си всичко. Alkışlar Mira ve Emrah ve prenslerimize gelsin. Благодарим. Страхотни Чичото и Войчото. Аз на дансинга. Не бе. Сега ще видим. Къде са принцовете? Те отплаваха ли? Къде са Самет и Али? Къде са? Али! Аличо! Çocuklar nerede Samet'le Ali? Къде са децата? Уважаеми гости, скъпо семейство, пристъпваме към следващия специален момент, към следващата изненада. Тя също е изключително специална, толкова специална, че за нея знаят единствено семействата, които я поднасят. И аз, разбира се, както казах, защото трябваше някой да се погрижи за това, тя да се случи в точното време. Така. Izчакваме. Още веднъж съобщаваме, нека всеки заеме местата си, заедно с това да прибере децата си. Çocuklarımıza sahip çıkalım lütfen sayın bayanlar ve baylar. Нека да освободиме дансинга, да освободиме пътеката, защото това изисква нашата програма. Да не знаят нито принцовете, нито техните родители, нито някой друг от колегите ни. И вие не знаете, Октай ТВ. И така, нека за миг замълчим, останем по места, нека започне неочакваното.
voastră begătate. Să facem merge. بالعالي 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 يلا يا مزودية زينة وزينة وزينة جبنا المحبوب وزين كرمال عيونه الكحلة كل الدنيا تلاقينا زينة وزينة وزينة جبنا المحبوب وزين كرمال عيونك أحلى ولك يلا بالعالي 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 ولك يا مجودي يا خيي يا حبيبي عليهم يا لطيف يلا بالعالي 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 واذكر تحت الدوالي يوم سهرنا الليالي واذكر تحت الدوالي يوم سهرنا الليالي واللي بيحبك يا العريس واللي بيحبك يا العروس ويرفع ايده بالعالي بالعالي بالعالي
يلا بالعالي. هز خصيرك هزي سهم بقلبي غزي يا يا يا. هز وعلي الحاجب يا سلامك وجي يا يا يا. رمان الرمان كشكش هالفستان، رمان الرمان كشكش هالفستان، يا بياع الفواكه يسكر هالدكان، ولك مجودي اشعل نار عليهم. يا عريس مالك مالك مين اللي شاغل بالك؟ لك عيمينك وشمالك، لك عيمينك وشمالك، كلهم ربعك وعمامية. لك يا مجودية. هاجر فوق درعوشة حوشي جيجاتك حوشة، بكرة يعلم حبتها يا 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 وشاش الهوا شوشة. هاجر فوق درعوشة حوشي جيجاتك حوشة، بكرة يعلم حبتها يا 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 مجودي عليهم بالعالي. قالوا جن وجنينا، قالوا نطوا نطينا، جن ونطوا بالعالي، لك حيوا العريس الغالي يا خيي. يلا كلنا نرفع ايدينا لفوق، ايدينا لفوق، ايدينا لفوق، بالعالي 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 بالعالي.
ادري هاند امور يلا بالعالي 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 يلا ولعت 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 هدي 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 يلا الكل يقرب لعندي لهون يلا تعالوا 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 يلا وطوا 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 زكي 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 يلا جنون وطوا جنون وطوا جنون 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 يلا ولعت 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 Аплодисменти, уважаеми дами и господа, за Зафел Дапке Шоу! Аплодисменти и за нашето невероятно семейство! Как е сега? Как беше? Изненадахме ли ви? Успяхме? Нали? Сега ще ви обясня. Така е. Понякога са необходими такива изненади, понякога думите не стигат, за да опишеме всичко, което се случва, зато и ги занаменяме с ритъм, пауър и емоция. Уважаеми родители, този подарък, тази изненада е поднесена много специално от семействата на Самет и Гюнеш, на Синан и Катя и на Онур и Арзу. Уважаеми дами и господа, аплодисменти за трите семейства. Точно. Само те и аз знаехме за тази изненада. Беше ми трудно да я пазя така, да балансирам, докато оговаряме тържеството. Благодаря. Те са не минали вече. Специален, много обичан, би се трогнал за това, че толкова много хора са дошли тук тази вечер да ви уважат, да ви поздравят и подкрепят. Благодаря ви от мое име и от името на всички мои колеги. Организацията е огромна. Благодаря, че избрахте ние да бъдем част от вашия празник. Това за нас е изключителна чест. Така, вие искате ли да кажете нещо на уважаемите гости? Така, от името на домакините казваме добър вечер. Sefalar getirdiler. Добре дошли. Hoş gelmişsiniz. Sefalar getirmişsiniz. Özellikle tüm Emrah'ın tarafı bir de tüm Mirka'nın tarafında olan ısım akrabalara cani yürekten teşekkür ediyoruz. Hep arkamızda olduğunuz için sizlere sonsuz minnettarız. Sağ olun, var olun. Благодарим. Сега пристъпваме към най-романтичната част на такова тържество, а именно, меча е за мен, а именно тортата на нашите принцове. Имаме готовност да посрещаме тортата.
Татко Емра отваря шампанско да почерпи семейството за здраве. Вземете и Али при себе си. Благодарим. Уважаеми родители, да, нека да отрежем. Скъпи родители, нека тази красива торта бъде символ на всичко това сладкото, което вашите синове тепърва ще донесат във вашия дом. Нека ви носят много поводи за гордост и радост. Еми Кетеринг, тортата ще бъде разрязана и раздадена на гостите. Емра, Мира, това беше трогателната част. Сега пристъпваме тепърва към най-романтичната част на тържеството, а именно танцът на родителите. Бил съм на вашите тържества, на честито, на сватба. Та днес единственото условие към вас е да се гледате толкова влюбено, толкова обещаващо, както тогава, когато бяхме насам-натам по ония ваши мероприятия. Обещавате ли? Това е единственото условие. Нека следващия музикален поздрав бъде единствено за вас. Уважаеми дами и господа, подкрепете семейството с усмивки и аплодисменти, докато те ни потапят в магията на следващите моменти. Alkışlar Mira ve Emrah gelsin. Hasretin dökülür gecelerden sokaklara. Gelir yüreğime çöker. Gelir yüreğime çöker. Her gün başka bir pencerede sensizliğim yollarına bakar ve boynunu büker. Her gün başka bir pencerede
Sensizliğim yollarına bakar ve boynunu büker. Ben bir tek kadın sevdim, o da sensin, o da sensin. Ben bir tek sende yandım, alevlendim, delilendim. Ben bir tek adam sevdim, o da sensin, o da sensin. Ben bir tek sende yandım, alevlendim, delilendim. Ben bu sevdayı yemin bildim, söz bildim. Ben bu sevdayı kutsal bildim. Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. İyi günde sen, kötü günde sen, nasıl özlemiştim bir bilsen. Yokluğun anlamsız, bu dünya vefasız, ruhuma hapsettim adını. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sol yanımsın. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sol yanımsın. Gönlünü gönlüme nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. Gönlünü gönlüme nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. Nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. Gönlünü gönlüme nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. Teşekkürler sevdiğim. Alkışlar Mira ve Emrah'a tekrar gelsin. Така, пристъпваме към следващия специален момент. Уважаеми гости, програмата ни е предварително съгласувана, планувана, одобрена от домакините, предоставена ни с много старание. Затова наш ангажимент е да я изпълним така, както те са пожелали от нас. Сега, само че тук има и още един друг момент. Сега вас ще ви посрещнем отново на тахта да заемете подобаващо местата си. Тук при нас има един телефон. Това е на майка ти телефона, аз доколкото го познавам. На мама Гилтен трябва да е. Виж как знам. Ти не знаеш, аз знам нейния телефон. Dankeschön auch, bro. Така, скъпо семейство, уважаеми гости, празникът ни днес е изпъстрен не само с усмивки и ритуали, но и с традиции, които говорят без думи. След всичко, на което станахме свидетели до тук, дойде ред на нещо също толкова силно, но с различен език. Езикът на мъжеството и честта. Сега на сцената ще излязат шестима младежи, които със всяка своя стъпка ще отдадат почет към всички вас и най-вече към днешните ни домакини. Те не просто ще танцуват, а ще предадат усещане, ще разкажат история. Сърцата им ще говорят в ритъма на Зейбек.
онзи величествен танц, който се танцува не с краката, а с духа, с душата и за който неведнъж съм ви говорил. Уважаеми родители, този танц е поздрав за обичта ви, за възпитанието, за всичко, което предстои от тук нататък във вашия живот. Да. Ей, машалла! Alkışlar gelsin gençlerimize. Ve bu harika zeybek oyununa. Браво, младежи! Браво! Невероятно ви се получи. Това беше много специален поздрав за вас, скъпи родители. Благодарим. Сега, след поредния вълнуващ момент, пристъпваме към следващият. Скъпи родители, заповядайте отново на дансинга. Но този път с нещо много лично, много нежно и изпълнено с благодарност. Сега е моментът, в който Емра и Мира, гордите родители на нашите принцове, искат да дадат чест и обич на онези две жени, които са ги дарили с живот, с грижа и с силата да бъдат родители днес. Бабите Емине и Гюлтен, баба Емине и Гюлтен, заповядайте тук при нас на дансинга, вашите деца ви канят. Канят ви тук, за да ви кажат благодаря по един красив и незабравим начин. За безсънните нощи, за нежните уроци, за обичта, която се предава от поколение на поколение. Къде е мама Гюлтен? Мама Емине е тук при нас, но ние очакваме мама Гюлтен. Ето къде е тук. Мама. Точно така, приближете се към сърцата, които вие сте създали. Това е вашият специален момент, уважаеми баби, баба Емине, баба Гюлтен. Цял живот ще те обичам, мамо. Ти за мен си най-голямото богатство. Искам да ти
кажа нещо само. Гордея се, че съм твоето силно рамо. Всеки ден и всеки час мислиш винаги за нас. Благодарен съм на Бог, че роди ме ти с любов. Мамо, всичко си ми ти, въздуха в гърдите ми, сълзите в очите ми, смисъла на дните ми. Ти си жената, знай, която ме направи мъж. С мен стигна до върха, не се отказа и веднъж. Ти си ми онзи глас, през час където ми звъни. Карай внимателно и стигнеш ли се обади. Всеки ден и всеки час мислиш винаги за нас. Благодарен съм на Бог, че роди ме ти с любов. Мамо, всичко си ми ти, въздуха в гърдите ми, сълзите в очите ми, смисъла на дните ми. За най-добрата мама пея аз сега. За най-добрата мама живея аз сега. Ти не ме остави сам на света, сама самичка ти ме отгледа. Лишава се ти само и само да имама, сякаш ме ти, докато не се прибера, ядосваш ми се, но веднага ми прощаваш, мамо ти. Ти ме пазиш, ти ме отгледа, до сега пораснах вече аз. До теб съм винаги, знай това, всичко си ти. Обичам те, бе, мамо, завинаги. За най-добрата мама пея аз сега. За най-добрата мама живея аз сега. Ти не ме остави сам на света, сама самичка ти ме отгледа. За най-добрата мама пея аз сега. За най-добрата мама живея аз сега. Ти не ме остави сам на света, сама самичка ти ме отгледа. Още веднъж аплодисменти за бабите и разбира се за техните деца, които поднесоха този страхотен поздрав. Емра. Така, сега, заедно с Метин Тайфа, разбира се, с всички тези вълнуващи моменти продължаваме с нашите колеги. Преди това, тук по молба. Окей, добре. Така, колеги, готови ли сме? Така, с което канеме всички тук на дансинга. Айде. Herkes alaya buyursun. Işıkları açalım lütfen. Bizi seven sayan alaya buyursun. Metin Tayfa машините поемат щопетата. Се. Tamam başladık yapma. Uykumuz geldi dedi. Bize de sıra geldi o Metin Aga. Uykunuz gelmedi mi?
Geldi değil mi? Hadi uyanalım biraz o zaman. Şimdi yani. Айде, Соло, кючека аштак специално за всички на дансинга. После ще подредим кючеците. Хайде бакалım. Haydi bakalım. Aşağı küçük. Aşağı küçük. Aşağı küçük. Aşağı küçük. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. İndus Miçano en güzel düğün sahabelerine gelsin. Bütün bu sahabeler gelsin. Herkes alaya. Haydi специално за всички гости. И 50 точки. И още 100. 150 точки. И много специално за Шерпа. Хайде. И Соло Барбари, очакваме още хора на дансинга. Заповядайте на кючека. Айде бакалım kardam. Haydi. Olabilirse düğün sahabinin bütün arkadaşları gelsin. Hepsi buraya gelsin. Haydi всички приятели на düğün sahabine de. Haydi. Original olsun diye bu da en güzel dedeye gelsin. Yaşa dede. И Соло Барбари, Диане, айде малко с гайдата бате. Продължаваме. И 10 точки за оркестъра. Yaşa maestro. И още 20. İyi son. Getir aga. Sürpriz var. Sürpriz düğün sahabelerinden. Sürpriz var bakın. Bak ne o. Bak ne var burada Getir aga. Solo. Sizler için Topka var burada. Bak ne var burada var. Burada. Ama Nafesi bak. orkestra Metin Tayfayası. Kamera nerede? Kamera. Orkestra Metin Tayfayası. Bu ben miyim? Sensin. Şimdi biz şampiyon mu olduk şimdi diyor. Abi şampiyon olduk. Acaba. Şimdi orijinal göçerseniz gelin buraya. Milko gel buraya. Şişo. Haydi Milko, haydi Şişo. Sizin için Topka yaptılar bak. Orijinal Metin Tayfayası.
Nasıl klipte yaparsanız aynısını yapacaksınız живо. Отирага. Топка sana. Sulu bana bani. Топката за шампиона за Митите Фа. Аплодисменти. Шишо. Виж сега, виж тази топка, спокойно искам да се борим, без да се... Так, штърти. Без контри, без нищо! Ей! Искам да внимаваш. Искам спокойно, виж, слагаме. Готов ли си? Който печели, после ще се оправим. За сега 1-0 за мене. Внимавай, защото, нали... Защо и на нулата? Няма парса още, каква е на нула? Имам аз. Джобе, скрих я. Чуй сега как искам, чуй. Аз и ти. Аз и ти. Сас и ти. Сас. 1-0. Давай! Bana edin. Haydi. Tak bakalım. Haydi şişi. Yaşa be şişi. Къде отива, брат? Искам аз, ти и той! И Диан! Искам тука! Ама и ти контра не дей да правиш, защото тази вечер не знам. Чули? Айде! Haydi. En güzel düğün servisine gelsin. Orijinal olsa Kuba bir de Safari. Daj dokuda, daj, disi. Solo. Şimdi Topka'yı veririz Metin Aga bak. Metin Aga buraya gel. Buraya gel Metin Aga. Ver bu telefonu bana. Bana ver. Şimdi sıra sende. Haydi. Solu Barabani ben baktığımda futbolcuydum ama sonradan saksafoncu oldum ya. Lafım yok bilirim. Maradona. Düğün sahibi Emrah tüm çocukları buraya çağırır alaya. Yaşamayız.
специално за Дюс абине продължаваме. Дюс абине bütün arkadaşlarına gelsin. Всички приятели на Дюс абине продължаваме.